Ще ти пратя тук едно нещо. Ако искаш да си го отвориш да гледаш компове. Добре, пускай. Какво е това? Ясно. Tears. Да, можеш да гледаш компове оттам. Те смущения, бе, брат. Какво смущение? Не знам, някакво смущение чувам. Но може от мен да е. Ясно. Ти летиш на тях. Golden Ox. Какво правиш изобщо Golden Ox? Ще проверя. Според ти колко голд си изхарчи, колко по-силни стават. Да, виждам, че. Малко е странно, защото трябва да харчиш в шопа, трябва да купуваш чампион или да роваш. Ама тук може да, като аз клапнеш менюто, боже на немски приказвам, като отвориш менюто отдясно там, където и падащото, и може да видиш какъв е early компа, трейтовете как трябва да изглеждат на карусела, какви айтами трябва да вземаш и как е позиционирането по грида. Да. И има, нали, early comp, горе-долу е така трябва да изглежда как трябва да започнеш и вече в последствие, нали, си изграждаш долу, дето е позиционирания билд и optional има на левел 9 да включиш какво да трябва да сложиш. Това Golden Ox не е никак зле, почва с 5 брузера. Да, ама танкове. почти винаги го събират, брат. Значи почти винаги се събира Golden Ox и COS. Golden Ox Syndicate почти винаги се събират. Даже тук има билда на Шакто. Вчера ти го прави. Аз виждам го, да. Cyber Boss Теки е много яко, обаче те нърфнаха много брутално Вейгара, брат. Той вече не би толкова много колко преди. Преди Вейгара беше много. Много бастия. Divine Corp Динамо изглежда интересно. Да, или Динамо Бастион. Също е с грейт. Динамо Бастион. Тук искат 3 звезди Дякси, 3 звезди Попиле, Баси, 3 звезди Моргана. Ето така мога да се постигне по принцип, де? Това първото иска Fast Roll. А такова не е Fast Level. Fast Age. Да стигнеш левел 8 рано. Принципно Slow Roll е това, там ви пише Slow Roll. Да си ролваш с златото, което имаш да прилизнеш. След 50-та. Бас не мога да намери играчи. Да, Що знае, че сме много добри чесноти и пръснахме и сега ще да играят с нас. 4. Че ние би трябва, сега сме горе-долу ние същи дивизии. Аз съм бростер с 27 точки, ти? При теб още ми излиза, че си на ранката.
Той на мен ми излиза, че си на ранг. Обаче явно чакам... Профила, честно. Имам още една игра. Може би да трябва да изиграя. Аз съм на Placement. Да. В PA. В Скопки. Аз 5 минути търси игра, което нищо. Ето го. Поне имаше време да разгледаш там ти. Аз понеже имам втори монитор, брат, съм закачил и съм си го сложил отстрани. Той аз имам, бе, чакай. Чакай, Чаках 5 минути, сега ще бъдне. Ко? Ясно? Чай си отворя TFT-то. Да си гледам. Че ето и Opera GX е голям браузър, че си казвам много макив. С него ли си? О, да. Още като взех този лаптоп, си изтегли Opera GX. И колко кефта? По-му е различно? Ами, лично за мен ми е много по-удобен, брато. Другото, което е хрома прекалено много натоварва. Докато Opera GX ми натоварва толкова много. Аз съм с това Edge на Microsoft. Ja, пецо. Добре. Go. При чампиона ми даде, брат. Как? Ще видим. Дали бе? Втори лео шако ли бе машина? Да, тебе. Найс. Да, добре. Дариус Дей. Мога да пратя един Дариус. Това е найс. Аз мога да пратя Юми или Финал. 2-3 звезди. Или ако изчакаш, мога да видя, ако му го направя втори лео Дариуса, мога да пратя втори лео Дариус. Никсън, аз ще събирам кос. Бяха тия нитрута. Добре. Брат, това са някакъв много странен звук, микрофонът ти направо ме... Да, бе, това беше от мен. Спокойно. Като сме в тия нещо. Така ли? Добре, чак. Брат, много се случва. Чакай малко да те намаля, че направо леш. Едно като жени се чува постоянно, човек.
Биха. Ало, Сега си по-добре. добре. Сега го Да, няма. чувал съм за този проблем. Не знам защо става и как става. Но май като рез на слушалките се оправя. Биха мамалка му. На ръба. Ами не се оправя, брат, защото пак го чувам. Така ли? Добре, сега ще го измисля. Сложи шапка на някой обаче. На шапката и може да сложиш на шапката на Infinity. Машина. Бой, маняк. Моя човек направо. Всеки път като проговориш се чува. Добре. Много сменя микрофоните тогава. Бой. С нощи нямаше проблеми, бе, брат. Ало. Сега май е по-добре. Кажи ако се чува нещо. Syndicate. Какво я вземам? Не давам на никой. Нити на мен ми трябваше пака, ама... Да, ясно взимаш как. Да, пак се чува, бе. В началото почва добре и за нещо пак са... Нищо де. Теб де. Няма бе, ще го измисля, бе. Да не е защото зареждам слушалките в момента. Я чакай. Ще дръпна кабел. Всяко ми каже, че е спрял. Направо. След малко ще ти кажа, сега спря. Добре. Имам една шивана. И нидъл е тук. Дай шивана. Даник е от зареждането, бе, брат. Честно ли? Да, сега те чувам перфектно, брато. Добре. Вайлодница. Може да си отвориш, той де ти го пратих TFT Tactics, дето... Да, аз го гледам, Има едно Syndicate Slayer. Да, аз точно него съм дропдаун, но... Аз ще мъча Нитрото, ама как ще ги мъчат от тук, няма някакъв... Има е. Нитро Бастиан има тук. То севера му идва. Дано не идва с много. Добре, не е с много. Шакото май ще го оправи. Ме ще ме бият, севера му дойде на таз. Не, аз загубих. Война... Да, загубих. Да, и тук е вера му дойде. Кой иска тук? Какъв ми е ли компа? Kindred... Тъс... Вега. Добре.
Ако имам 4 нитрота. Май ще сменя на нитро Cyberbus. Копка буко. Кому направя сте пако? Това ако мога да асистираш с Мундо, ще съм много благодарен. Виждаш Мундота. Хубаво дойде, ама. Снаби. Че не се срапита. Аз гвинзито. Как се прави Динамо? Не от чест. Ко ми трябва? Чигани капка. Има кефовото и няма кефото е готвене. Добре. Шиванката ми събирай. Главно. Добре. За сега. Викам, този Бастиан не ти трябва, човек. Мога му смениш с нещо. В момента не Кое? Бастиана, Галиот. Той не ти прави комбинация с нищо. Ти нямаш нито Сайфър, нито Бастиан. Добре. Сега ще го разкажа. Имаш броузъри и венгапчета. Ага, ето ги другите такова. Микрота. Добре, шак. Аз го бия. Шакото Big Value. Кексtek Gunblade. Остално шако. Ами казала си да, ама... Чай. Кой да сложа? Мундо не. Киндред. Служи шак 2 лева. Служи другото шак 2 лева, да имаш 2 шакта 2 лева. Да. Нищо. Древа наше. Този рунд. Кой искаш едно Мундо теле? Защото аз в принцип чакам 2 лева Браун. Какво? Вера му дойде. Чакам 2 лева Браун. Ага. Това е много добре, тогава каквото събереш първо? Whatever. Мундото дойде, но не е 2 лева, да. Някой друг ми също са Игундук събираш и крюката също. Ето ги има 4 даже. Те се предаваха между другото. Да.
Интересно, тики и Нитро. Това ще му би обаче. Аз го бия него. На 69 сме. Найс. Така, авай. Анвил със сайто. Фак. Трябва да ми рефорджа. Много успешно. Два чампион дубликейтъра или компонент Анвил искаш? Чампион, нормални чампион дупликатор. Да, до 3 лева. До 300 стотинки. Ага. Или? Компонент Анвил. Не, дай това айтемите. Айтем искаш? Не чемпионите, сори. Чемпионите. Идеално. Ето спомни шакото. Я вера му идва. Отиде. Аз не опадам, брат. Нищо е. Как. Трябва да се балансира малко. 2 звезди, 2 cost чемпиона. What the fuck? 2 звезди, 2 cost чемпиона или компонент AVL? Компонент, да, моля. Спасибо. Фак. Брат. Аз малко слоу ролвам, брат, не съм дигнал 6 лева, ама че трябва да дигна еба си. Ехе. Така. Добре. Имаш ли една шивана да ми прачи? Една остава. Добре, супер, ще я направя 3 лева. Найс. Принципно имам идея за шивана, ама ще видим. Ако не ми даде рефорджер, брато, дай рефорджера. Ще ва напускам я. Благодаря ти. Сега, играта...
Мале, мога да направя много мъсна шивана. Трябва да събера 4 динамота само още 2 динамота ми трябва. Ето го едното. Даже ще тикна 1 лева нагоре. И кое е последното динамо? Те са още някакво МФ или Аурора. Ще видим последствие. Много грозна шивана ще направя. Бой. 70%. Тилтус 102%. Бой. Какво е това? Направи шиваната Динамо. Динамотата като кастват, получават 1,5% damage amp за всеки 10 мана, която са изхарчили. Отделно по-бързо такват мана самите Динамота. Ага. И като тъкнеш на героя има едно damage jump, increase all damage dealt събой. И всяка шиваната ми като касна някакво, който си стана с 100% damage jump. Вай. 3 лево там ста. Какво трети лево? Алиста. Ух. Шиванката ще умре обаче. Умря, а Вера му дойде. Вай, юмито ма уби. Ужас. Трябва ми още едно динамо, брат. Ето стапка ще взема, така най-наго. Героя не трябва... Нищо не съм виждал, брато. От синдикатите направо сме... втори лево Брам мога ти прати. Найс, вай. Супер. Мога да направя едно, не знам, ама ще се държа сега за това. Видео е, така. Войка снима. Вай! Вейна умираше в този момент. Найс. Добре. Интересно. Сега да се скочи четвъртото Динамо. Вай, Кейн 3 звезди. Да, брато. Пиха му. О, не.
Дигам 8 и почвам да ролдавам, брато, иначе може до никъде да не стигнем. Явно ще се мъча на 8 лева. Мъфа дай. Май на тебе ти трябва да и мъфа. Да, лева. Не ми трябва. Тя е такова или ти гледаш от сайта? Слеерите гледам. Слеере. Z ми трябва. Факт, значи мене май ми се падна един Z и аз го махнах. Ти какво търсиш? Елис. Елис, добре. Да. Имам Z. Ще ти го пратя като ми даде. Добре. Майко, тук има 3 лева ренгар. И газет направо ма пръсна. Фак. Добре. Еми, да, това... Тяме към края. Ендгейма. 3-5 кост чемпиона или ти изглас? Чемпионите. Знаеш какво, търси ми Ани, брато. Ани ми трябва. Добре. Факт, стървах. Нищо. Бих. Не. Бих. Браво. Въпреки Авера му ли бе? Да. Така 25 голд или артефакт? 25. Брат, не мога да ти пратя зе да раздеш. Ужас. Когато може. Не мога, следващия рун чак. Тева. Бия. Извън. Very nice. Тук е Кейна. Той е зал. Виждам. Браво. Баси на една точка. Execution of Divine Cop. Чивс гласа. Те ще ги вземат сигурно. Да. Аз не гледах, имам ли
Няма. Заповядай, Никсън. Еса. Бързо, че и втори лево. Пак. Продай нещо. Кое е това? Кой ми пращаш? Втори лево взет. Продай нещо. Да, трябва ми. Сложи му Divine Corp на него. Хекстека можеш също, да. Браво. Ехе, лошо. Флаг. Аре. Твоя вера му дойде. Не. Идвам. Оживея. О, ес, оживях. Аз то сгубих, ама. Браво. Тука съм, аз се паша, брат. Еми пак, епик къмбек. От последни пак топ 2. Много добре. Ох, флага тос. То ще ме види. Идвам. Браво. Мен беше трудно да кажа. Шакото ми още е жив. Ани ме търси, човек. Ани. Добре. Значи вече сме на ръбове накрая, ама... Втори лево Ани ми трябваше да направя трети лево. 2 втори лево 1. Това е втори левел Ренектон. Найс. Стига, брат, дай нещо. Няма. Ко тако. Важно е, че са постарахли. Втори сме. Да, наистина няма. То скорафа. Идвам. Може да държат. Ама сигурно ще да падна. Нищо добре, браво. Марко има фъса отбива ми го дава, брат, обаче Ани. Ето от колена, който ми даде доста пъти Анито. Два браво моите стрелят. Бах ти добилия браво. Един браво. Ако видиш, аз имам копие за последния файт, да го направя тройка. Ох, мана, че боли. Тот кинкът са вратни, брат, много боли. Идвам. Браво ми наистина много държа на бой.
Заслужава се да стане трети. Ани, един път. Тук е лес гейм. Или ти, или ни. Бай да. Дали ми един браун. Фак! Бе. Види, брат, няма значение. Втори, първи. Пак Да. от нулата. Идвам. Аз губя. Иди и губи. Фак! На кого съм беше дал? Първи сме, брат. Защото аз бих първи. Бай, какво? Найс. Значи все пак достатъчно. Placement complete, бронз 2. 88. Not bad. Not bad. Браво, Аник. Смъснахме ги, брат. Да. One more. Ху.